Здравейте! Напоследък свикнахме да ходиме с доста лека и мобилна техника и заради това днес ще се спра на едни малки LED панели, които са подходящи да бъдат ежедневно с вас и да подпомагат проектите, които имате да правите. Те се намират в магазин Фотосинтез, там може да си ги вземете. Има три варианта на фирмата Quadralights и конкретно са от серията Mi LED. Аз имам два варианта тук. Ето този вариант, който е големия вариант с двуцветни панели, т.е. двуцветни LED диоди. И ето този, който е с RGB диоди и е направен освен за осветление, но и да може да правите някакъв вид светлинни ефекти. Какво е интересното за тези панели? Първото, което може да видите като размер, както казах, това е големия, има един малко по-малък и съответно малко по-мощен, обаче аз обичам нещата да са малко по силни, малко повече мощност да имам, затова предпочетах да взема и да си поговоря за големият. Размерът е горе-долу на стандартен смартфон, нещо средно между плюс и нормална версия. Изработени са от алуминий, много здрави. Това, между другото, ми харесва малко повече. Това е стандартният Bicolor 180, а това е RGB 198. Харесва ми дизайна. Тук повече ми харесва дизайна, тук е много изчистен. Тук наистина прилича доста на смартфон, докато тук имаме едно леко уребряване. По-красив. Иначе и двата, както казах, метални, с диоди отпред. Ето да погледнем какво представлява отзад. Имаме дисплей. Тук отстрани, като погледнете, имаме портове за употреба, т.е. за вход, за изход, после ще каже за какво става въпрос, за управление на светлината и така нататък. Взема да го пусна. За целта е необходимо да задържите около 2 секунди, мисля, че беше. Ето в момента е на минимална мощност. Минималната мощност на този Mi LED 180 е 5%. Т.е. може да се намали до 5%, а може да се увеличи до 100, разбира се. Малко ще го отклона настрани, за да не заслепяваме камерата. Интересното, което е, както споменах, това е Bicolor фенер. Я пак да го намаля малко, за да се виждат по-отчетливо диодите. Та хубавото е, че мога да избера с какъв цвят да бъдат. В момента са 5600 келвина и плавно мога да ги намаля до 3200 келвина. Ето тук имаме един OLED дисплей, на който имаме изписано времето, което остава, заряда на батерията, каква е мощността и в каква цветна температура работим. Ето с това копченце тук като преместа, натискам и минавам на цветна температура и много лесно мога да почна да намалявам. Всъщност сега да го обърна към вас, за да видите как се променят диодите. Ето в момента сме на 3200 келвина и комбинацията между светлите, т.е. между daylight диодите и диодите за 3200 келвина постепенно започнаха да се променят и от изцяло за дневна светлина минахме към 3200 келвина. А пък, както виждате, когато увеличаваме цветната температура, започват да светят в различна комбинация и сила различните диоди с цел да постигнат различна цветна температура. При варианта, ето тук, Quadralight, който е RGB, я пак да го пусна, тук имаме повече управление. Самия панел предлага повече възможности, заради това е и малко по-скъп като цена. Общо взето като мощност са еднакви, но затова малко по-късно. Та. И тук натискаме и задържаме 2 секунди. И ето виждате, имаме същия OLED панел, разбира се, с повече информация. И понеже все пак тук, освен за дневна светлина, освен за 3200 келвина, имаме и диоди, които си променят цветна температура, не цветна температура, ами цветността, с цел да се получат различни цветове в цветният спектър. Можете от червено, зелено, синьо, с различни нюанси и преходите, заради това и този стикер тук.
малко по-трудно се работи. Не, не бих казал малко по-трудно, ми трябва малко повече да се разучат нещата, но ей го пак. В момента са активирани диодите, които са за 3200 келовина и съответно виждате как преминават диодите, които са за дневна светлина. Ако искаме обаче да променим цветността, трябва да изберем от тук от менюто, да влезем, има различни ефекти и ето в момента свети в червено и по този начин мога, променяйки цветния спектър от червено, ще отнеме малко време, през различните цветове и в един момент ще се превърти и ще се върнем пак към червеното. Тоест цикълът е безкраен. Това е в случаите, когато искате да използвате някакви цветни ефекти. Било там различен тип осветление, което да добавите нощно осветление или стопове на кола или за каквото ви дойде там къла. Интересното е, че тук може да регулираме да не са толкова наситени цветовете, ами може да намаляваме сатурацията. Ето виждате ли както е червеното, намалявам в момента и с падането на сатурацията имаме промяна на цвета. Тоест, може да избирате измежду различни цветове и измежду различна сатурация или наситеност. Другото интересно нещо тук е, че при този панел може да намалявате до 1%. Тук казахме 5%. 5%, 1%. Иначе интервала за стандартно светене си от 3200 до 5600 келовина. Имаме индикатор за батерия. Какво е интересното? Тук имаме 9 ефекта, които може да си избирате, пак казах, с цел да си подобрите филма, който ще снимате, като например, ето тук имаме един такъв ефект на светкавица. Тук имаме различна промяна на цветовете, просто започва бързо с промяна от единия край на другия край и това е интересното, че тук имаме режими за избор на, ето примерно това беше за пожарна, това беше за линейка, но не знам, може би според някакви американски стандарти, защото при нас не съм виждал такива светлини, а това си беше, ето така имитирате полицейска кола. И нали си представяте, че ако правите някакво ревю и тук отстрани, т.е. казвате, тук съм на място на събитието, тук се случи това и това, вече имаме полицейски ескорт до нас. И по този начин може да имитирате полицейски коли и така нататък. Другото нещо е, че в... Само да видя горния режим, защото не успях да го хвана. Той е в... Да, може би защото му е тъмничко. Ето ще го усиля. Това е един режим, който е, ако закъсате някъде с колата, като светкавица да предупреждава отдалече, че има някакво происшествие. А пък долният режим, само да го превключа, това по-скоро. В по-притъмнена обстановка може да се види, но имитира горенето на свещи. Горният режим имаше опция, в който да имитира гледането на телевизия. Така че този панел е с повече възможности, за да може да си имате ефекти. Примерно в момента една от актуалните снимки е, да речеме, дете отворило книга. Слагате вътре на страниците ето тази лампа и така излиза ефекта, че все едно от книгата строи светлина. Каква е мощността на тези панели, т.е. как може да ги използваме? Мощността, която премерих, е свързана по-горе-долу по-скоро с операторите и с влогърите, които обичат да държат камерата срещу себе си, горе-долу от едно разстояние от около 50 см. И на 50 см при ISO 100 и при скорост на затвора 1.25 получавам горе-долу и с двете светлини около 4 диафрагма. Но при 5600 келвина.
При 3200 келвина имаме с около една трета по-малка диафрагма, т.е. тя е някъде от порядъка на около 4. Дърпайки се на около метър от лампите, естествено с разстоянието пада и светлината. Диафрагмата, максималната, която може да се възползваме, е около 2,2. Този прожектор или панел, искам да кажа, е малко по-мощен, но поради факта, че е сграден дифузьор, се изравнява като мощност. Всъщност и тук има дифузьор, ама някъде го забравих да го извадя. В комплекта на този също има дифузьор. Заради вградения дифузьор, двата дават, както казах, около 4-5 диафрагма на 50 см, но тук имаме опцията да махнем дифузьора и да получим едно по-остро осветление. И по този начин да хем, ако се налага по-изразителни черти, ако има човек и искаме да ги подчертаем, да получим по-остро изображение, хем малко повече светлина, ако ни е необходимо. Така, още нещо да помисля за това. Защо споменах, тук има вход и изход, тук имаме само вход, само един USB-C, тук имаме micro USB и USB-C. И двата панела могат да бъдат не само да се използват за осветление, могат да се използват и за банк, за Powerbank. Тоест, ако ви се е разрядил телефона, да може да си го зарядите или пък фотокамерата. Доста от съвременните фотокамери позволяват да се зареждат от Powerbank. Капацитет на батерията около 4000 мАч и съответно като светят, правих тестове, този панел стига за около 106-107 минути при 5600 келвина светене. Не съм го смятал при 3200, ама горе-долу би трябвало също да излезе, докато ето този изкарва около 90 минути, т.е. с 15 на минути малко повече. По принцип е по-мощен, но заради факта, че светят по различен начин, диоди и така нататък, се оказва, че този хем се явява една идея по-мощен, хем свети и по-дълго време, което е хубавото. Не съм смятал, т.е. не съм тествал за колко време, ако се ползва като пауърбанка, може да се разредят батериите, но тук конкретно трябва да спомена едно, защо има два порта. Хубаво е да знаете, тук задължително се зарежда през micro USB порта, а ако го ползвате като пауърбанка с USB-C кабел, се изкарва от тук заряд към устройството, което искате да го правите, докато тук, понеже имаме само един вход, той е вход и изход, USB-C, може да зареждате и може да зареждате, т.е. да зареждате самото устройство и да зареждате друго устройство. Не съм го пробвал докато свети, дали може да зарежда, ама то ще свърши пък за нула време по този начин, така че не е много добра идея. На едно от нещата, тук както се вижда, е закачено за фотокамерата. И двата идват с един такъв комплект. Т.е. в комплекта чехълче за гнездото на светкавицата и по този начин може да се закачи на фотокамерата. Иначе самите панелчета имат дупки от една, две, от три страни, както и този. Така че може да се закачи така, така, наопаки, по начин по който искате, или може да се закачи и над него пък да се завинти микрофона, защото тук сме заели неговото място. Идват с различни кълъвчета. Сега по-скъпият вариант идва с един твърд кейс, в който се намира и кабела, в който се намира и ето тази джадже тук за закрепване, докато този вариант идва с мека кълъвка. Хубавото, както споменах, размер на телефон достатъчно е от 50 см. Наистина, ето аз щях да ходя на фотокина, ама отложиха за съжаление. Си бях планирал да си взема една такава лампа, защото там репортажите, които ги правя, са от дистанция 50 см до метър от камерата. Движението е доста гъстичко и трябва да съм си близо до камерата. И просто това ще да е една хубава подсветка. Идеално е за влогърите, поради проста причина, както казах, че те държат фотокамерата си на
около половин метър от себе си и мисля, че дава достатъчна мощност като светлинен поток за една полупритъмнена обстановка. Сега посред бял ден със сигурност няма да се усети, но на звечеряване или на места в стаи, където е необходимо да има допълнителен светлинен източник, това ще направи доста по-добра картинка. Аз съм Джумбо, ще се видим следващия път.